Тя е за един наш ученик, който е страхотен поет. Сега ще прочета на негово произведение. Обява. Обява да пусна реших, че си продавам сърцето. Раните сам му заших и прогоних от него детето. Вярно, малко е увертяло и не изглежда много добре, но поне е почти цяло и струва колкото две. Липсват парченца тук-там, но всяко е чувство повратно, което сънувах да дам, без да го търся обратно. Ефтино е, много не искам. Единствено желая в замяна всяка емоция да потискам, предпазен от обич да стана. Купете го, днес е на сметка, от него ме отървете без жал. Не чувствам се като клетка, която без кралица съм крал. Питате се, защо го продавам? Защото е пълно с мечти, аз мечтая, за мечтател вече не ставам, защото друго сърце мечтите уби. Номинацията печели Иво Михайлов от 12 бъка. Аз искам да кажа няколко думи обаче. Значи пожелавам на всички много здраве, щастие, мечтите ви да се сбъднат, да влезнете където искате и най-вече много любов, защото това е най-важно.